И така, здравейте! Сега ще видим прогресът, който още не е довършен. Окей. Влизате от тук. Фонтанче малко от тук. Армор, войници. Арморът е много мазен. Окей. Сега ще ви покажа за какво става дума. Всички енчанти в Майнкрафт. Така и науковете. Просто и да нямат нищо общо с оръжието или там. Е тук. Мечове, глупости. Станеца малко. Дори да нямат енчанти общо с предмета са сложени. Просто не знам. Тук това ще бъдат къщи. Тук легло. Тук туалетна. Мисля, така ще бъде и оттам, не ми се занимавам. И... Окей. Изчакайте. Тук пак нещо ще ми правя. Също не знам какво. И... Това е за сега. Ето сега ще ви покажа тук. Магазин дори врата не съм сложил. Някой влиза и продава. Бих сложил вилчера, но няма как. Купали. Защото демек той ще взима и ще пече хляб от тях. И това е тук също леко подобрение, капаци. Да. И това е. Да, ако има някой подобрение нещо, ще качвам. Има план за Warcraft 2, който ще ми играя, Everdrug и Minecraft, на което ще кача първо, не съм сигурен. Мисля, че Minecraft. Или не знам, ще видя. И чао!